чува добре. Неговата легитимност, т.е. нашето позволение, нашата блага воля и одобрение за действията на един избран по демократичен начин човек, е, че тя е ограничена във времето. И когато този срок бъде надскочен, това означава, че от този момент нататък вие бивате ограбени. Вие бивате ограбени като граждани в своето време, в своята воля, в своята свобода и в вярата, която имате в една система, за която толкова много хора са дали живота си, ние да имаме щастието да я живеем. И трябва да кажем, че благодарение на гражданската енергия днес се случи нещо, което преди 2 години се твърдеше, че не е възможно да се случи. Гражданската енергия свали 2 главни прокурори. Крайно време е прокуратурата да напусне калния терен на политиката. Знаете ли кой го каза? Всички в момента са се вцепенили в очакване какво ще реши Конституционния съд. Дали може Висш съдебен съвет с изтекал мандат да избира главен прокурор, да избира председател на Върховен административен съд, защото това са длъжностите, които в момента висят като ИФ, безмандатни, с органи, които искат да векуват. И сега, огромна е отговорността на Конституционния съд. Дали ще се присъедини към ясното становище, изразено веднъж от Съда на Европейския съюз, където се каза, не може орган извън мандата си, който е призван да гарантира независимостта на съдебната власт, действително да гарантира тази съдебна власт. Защото членовете му, чийто мандат може да изтече във всеки един момент, ще бъдат готови да се подават на всякакви давления. Няма малко свобода, няма малко демокрация, няма малко правосъдие. Ако имаме малко от това, вече имаме наченки на диктатура. Слез и ниско залегни. Виждаш, буря се задава. Тук до мен и ти се наведи. Ще преживеем дружно с тебе, братко. Ще се скатаем от вятъра студен. Ще оцелеем сладко, сладко. Цял живот ползят. И преживяват си под чужда сянка. Така на запад от вятъра студен. И оцеляват сладко, сладко. Ден след ден. И така животът продължава. Вечния си мъдър градоврат. Някои постоянно оцеляват, защото други против бурята стърчат.
Защо удряте само от опозицията, а вашите хора никой не ги закача? Това за мен е абсурдно. Като цяло съм гражданин, който просто иска да се спазват правилата, законите и не може институции, и то такава институция като прокуратурата, да не спазва всъщност законите, а да изисква от нас. И е абсурдна ситуация, в която сме от години и имам чувство, че става все по-зле. И да, отново сме тук на Орлов мост, затваряме го, защото искаме промяна и то не е промяна до следващите избори, а дългосрочна промяна. Искам да живея в България спокойно и да знам, че няма да съм аз следващата арестувана, защото някой така е решил и някоя жена така е казала, а просто да има законност, да има правосъдие. Аз съм от хората, които всъщност вярват, че все още има съдебна система, има хора, които са изключително справедливи, изключително професионални в съдебната система и трябва да ги подкрепяме повече тях. Съм на всички възможни протести. И 2013 съм бил, и 2014. Надявам се да не се налага да идваме 2030, 2035 и 2050. Тук ще сме и септември месец, тук ще сме колкото е необходимо и сме готови да предприемем всякакви действия, за да извоюваме нашата свобода и тази на децата ни. И не ви искаме, стига толкова, не можем да търпим, няма да търпим повече. Искаме си свободата, искаме бъдещето на децата ни в тази държава. Мен ме дразни ченгесарщината и затова съм тук. И мога да си го позволя и докато ме дразни ще съм тук.